2012 година се прибрах от Гърция и тогава ми дойде идеята за тези сладка. Без да бях видяла някъде, но просто исках да пробвам. Правя сладка от 12 вида плодове. А точно когато си зрее плода, тогава си правя от този плод сладка. На мене по-ми е лесно да седна да си бродирам и да си правя бурканчета, отколкото да отида да копая. Телевизора ми работи и аз си бродирам. Обичам да правя това, защото ми прави удоволствие и си почивам по този начин. И съм щастлива, като си видя произведенията.